ползване на гражданите на Варна. Благодаря ви, господин Балкански, като първо изказване, 4 минути, които се полагат. Сега думата давам на господин Ивайло Бояджиев за встъпителни слова. Здравейте на всички варненци, които са в ефира и наблюдават този диспут. За тези, които не ме познават, казвам се доктор Ивайло Бояджиев, специалист с 2 специалности, здравен мениджмънт, лекар на 4300 варненци, по стечение на обстоятелствата, 2-ти мандат, общински съветник и така в качеството си на такъв известен като опозиционер на администрацията, тъй като трябва да се спазва принципа, който нашия възрожденец Алеко Константинов е казал, и за съжаление обаче на него лично не му се случили хубави работи, спазвайки този принцип, че човек трябва да бъде опозиция на всяка власт и враг на всяка простота. Като встъпително слово, така да се каже, че прекалено много простота се шири в администрирането на здравеопазването, социалните дейности, както на национално ниво, така и в областта на общинското здравеопазване и социални дейности. Това е първо, за да допълня доктор Балкански, липсата на цялостна държавна политика, дългосрочна в областта на здравеопазването, а тя не може да рефлектира върху общинското здравеопазване. Голямото предимство на Варна е, че все пак ние сме богата община и може да компенсираме явната трагедия, която се случва в българското здравеопазване. Здравеопазването е в колапс. Липсват модерните уреди, липсват елементарни медикаменти, липсва, така да се каже, дотиране на специализацията на моите колеги. Пропагандната машина е насочена срещу лекарите, като единствено виновни за несъвършенствата и невъзможността на здравната система да работи. Това демотивира моите колеги и те масово напускат. В края на краищата неработещата здравна система осъжда на геноцид всички българи. За съжаление, това е действителността. А в областта на социалните дейности можем да бъдем и по-конкретни. Тоест аз правя една моментна снимка на това, което е, и ще кажа нашите решения. Трябва да има промяна, затова е нашата коалиция наречена Промяна за Варна. Тя е номер 35 и да се върна отново на социалната програма в община Варна. Нейният основен принцип е да обслужва местни велможи и техните политически креатури, създавайки НПО-та и по такъв начин, ползвайки общинския държавния бюджет, са един вид партийна касичка, а в никакъв случай не се развива реална социална дейност. А това е най-страшното, да се криеш за бедни и хроми хора и да развиваш, така да се каже, на техен гръб партийна дейност и да ползваш тези средства не по предназначение. Нещо, което винаги съм ратувал и ще бъда по-конкретен в другите 3 по 4 минути, които ще ни бъдат дадени в този дебат. Благодаря. И аз благодаря, господин Бояджиев. Господин Гълъбов е наред. Добър вечер първо на всички зрители на телевизия Варна. Добър вечер и на колегите, които са тук. Ние с почти всички тях се познаваме и сме работили дълги години заедно в различни структури. Работихме и с господин Балачев заедно. Аз като председател на Лекарския съюз в продължение на 2 мандата и заместник председател на Лекарския съюз в България. С другите колеги работим и в други области, така че няма изненада, разбира се, присъствието на юрист. Тук то е добро, защото все пак има много и юридически въпроси в здравеопазването. Вече не се спомням кой спомена, здравеопазването в колапс, здравеопазването не само е в колапс, здравеопазването е в кома. И излизането му от това състояние е сериозна и трудна задача. Но тъй като тя не е приоритет наш, нали? Тук нашия приоритет е да говорим преди всичко за местните избори, въпреки че не може естествено нещата да не бъдат свързани и това, което се случва в държавата, да не рефлектира във Варна. Доктор Бояджиев каза, Варна е богата община. Не знам доколко богатството на общината се отразява на здравеопазването във Варна. То е толкова объркано, колкото е объркано и здравеопазването в цялата страна, безспорно.
Нито тук има ясно изразена стратегия, нито в страната има ясно изразена стратегия на здравеопазването. Затова са виновни абсолютно всички общински съвети до сега, защото да, верно, че по времето на господин Балачев, когато беше председател на комисията, имаше изградена някаква стратегия, нали, която до някъде покриваше и вижданията, и моите, и на партията, от която съм явявам сега като кандидат за общински съветник, и не само това, разбира се, въпреки че много пъти сме дискутирали, проблемите след това останаха така и нерешени, а те са много. Като изключим тези 3-4 проблема от национален характер, които изтъкна доктор Балкански, проблема за кадрите, ние първо ще го дискутираме, защото струва ми се, че на този етап той се подценява изключително много. Малко, разбира се, за това община Варна може да направи, но преди всичко община Варна трябва да седне и да направи нещо, което е от изключителна важност. Една стратегия, тъй като варненското здравеопазване, вярвайте ме, е може би най-уникалното здравеопазване. И горе-долу то прилича много така на софийското по своята уникалност, тъй като има различни заведения здравни, от различен характер, включая и военна база на военноморска болница, така че в това отношение то е доста уникално. Затова изисква единствена и обща стратегия за неговото по-нататъчно развитие. Но не стратегия, която като бъде написана и следващия общински съвет, нали, да я отхвърли с лека ръка и да си напише нова стратегия, без да отчете старата, а стратегия, която действително да бъде за най-малко 10 години напред, защото само така може действително да се постигне някакъв успех. Благодаря, господин Гълъбов и господин Катранджиев, преди да влезем вече в една свободна дискусия. Добър вечер на всички варненци, на колегите, на всички присъстващи. Първо да се представя, доктор Илия Катранджиев. Аз съм кардиолог от болница Света Марина, 22 години трудов стаж, 3 специалности, ако броим здравния мениджмънт, вътрешни, кардиология и здравен мениджмънт. Първо, искам да припомня на варненската общественост нещо и да ги поздравя всички и нас с 50 годишнината на Висшия медицински институт, последствие медицински университет, който тази година, утре и от други ден чества 50 години. Нещо, което не трябва да забравяме. Благодарение на това варненското здравеопазване има сравнително по-добри показатели в сравнение с другите общини. В тая връзка искам да поздравя, може би от ваше име, ако сте съгласни, професор Анелия Клисарова, която не се явява конкурент, но в същото време е един достоен човек, който ще бъде наградена с орден Кирил Методий. Тази награда приветствам. Аз и приемам и като лична към всички лекари, които са завършили във Варна. Това се оказва, че са около 26 000 и нещо. За сравнение, в България в момента има действащи около 30 000 лекари. Така че, първо искам да започна с това. Второ, ако говорим за общинско или някакво друго